Звукът е един от важните медийни компоненти. Много често, когато не чуваме добре даден дикторски текст или в него откриваме паразитни думи, ние сме склонни да спрем да гледаме материала, в който той е интегриран. Ето защо, когато имаме запис, в който нещата не са се получили както трябва, се налага да го редактираме. Sodaphonic е едно онлайн решение, което е лесно за използване и може да ви помогне в такива ситуации, тъй като не изисква регистрация за ползването му. Ето как се работи с него. От началния екран на платформата се избира бутона Start New Project. На разположение по средата на екрана са две опции: да се качи звук за обработка и да се запише такъв директно. Избираме запис на звук. Обръщам внимание, че когато използвате платформата за първи път, браузърът ще иска разрешение за ползване на вашия микрофон. Записът се стартира автоматично, като в долния десен ъгъл се отброява неговото времетраене. За да спрете записа, избирате бутона Stop, който е в лентата в долния край на екрана. На екрана се зарежда звуковата диаграма на записа. Когато той е стерео, както е в случая, се появяват двата канала. Можете да прослушате направения запис, като изберете бутона Play от лентата с инструменти долу или натиснете клавиша за интервал от клавиатурата. И така, искам някои неща да ви кажа, които така смятам, че ще ви бъдат полезни. Очевидно тук имаме няколко проблеми в записа. Първо, доста често се използва паразитния израз „така“ и на места има големи паузи в текста. Как ще оправим тези неща? За да изрежем дадена част от записа, първо трябва да я маркираме. Понякога е трудно да хванете началото и края на даден отказ, затова на помощ ви идва бутона Zoom In, с който увеличавате визуализацията на звуковата диаграма. Маркирате търсения отказ, прослушвате дали всичко е окей. И избирате командата Delete от менюто Edit. След това може да се върнете в началото на записа с бутона Start от лентата на долния край на екрана. Искам някои неща да ви кажа, които така смятам, че ще ви бъдат. Докато записът се възпроизвежда, можете да го спрете с бутона Pause или като натиснете клавиша интервал от клавиатурата. По същият начин изрязваме и другите откъси от записа, които не трябва да присъстват в него. Ако случайно сбъркате, не се притеснявайте, а използвайте командата Undo от менюто Edit. Когато сте готови, е добре да прослушате целия запис отново. Искам някои неща да ви кажа, които смятам, че ще ви бъдат полезни. Навярно сте забелязали двете зелени линии под звуковата диаграма. Те показват нивото на звука. В момента то е доста ниско като цяло и е възможно да не се чува добре. Вие можете да коригирате нивото на даден откъс от записа. За да коригирате нивото на даден откъс, първо трябва да го маркирате. А след това от менюто Effects избирате Louder. Прослушвате получения резултат. Ако все още не се чува достатъчно високо, повтаряйте командата. Когато имате отказ в звука, който е прекалено висок спрямо останалите, можете да го намалите. Ето как става това. Маркирате отказа. От менюто Effects избирате командата Quieter. Прослушвате и повтаряте, ако е необходимо. В звукозаписа и обработката има стандарти за нивото на звука, които е добре да ги спазвате. Така вие си гарантирате, че няма да пуснете звук, който вашия потребител няма да чува. Или пък такъв, който ще го накара да свали слушалките заради силата му.
Обикновено силата на звука трябва да е около минус 6 децибела. Ние няма да влизаме в обяснение как се следят децибелите на записа, защото това не е необходимо, когато използвате Sodaphonic. За да постигнем ниво на звука, което отговаря на стандартите, от менюто Effects избираме Normalize. Звуковата диаграма се променя автоматично. Когато възпроизведем записа, виждаме, че зелената индикация за силата на звука показва други параметри. Да ви кажа, които че ще ви бъдат полезни. Обработеният запис можете да го запазите или да го споделите с някого в интернет пространството. Когато искате да го запазите от компютъра, от менюто File избирате командата Save. В полето File Name въвеждате името на файла. Избирате в какъв формат да го запазите, като има две опции – MP3 и WAV. Можете да изберете дали да запазите записа стерео или моно. В полето Where to Save указвате дали да се съхрани на компютъра в папката Downloads или в облачната платформа Dropbox, за която трябва да имате предварително направен акаунт. Когато в браузъра сте задали да се отвори прозорец при съхранение на файловете, то ще се появи такъв, в който да укажете мястото за съхранение на записа. Искам някои неща да ви кажа, които че ще ви бъдат полезни. Когато трябва да обработвате звук в Sodaphonic, записан предварително, имате няколко варианта за неговото зареждане в програмата. От менюто File можете да изберете командата Open, за да го заредите от компютъра. Ако посочите Open from Dropbox или Open from Google Drive, ще заредите файл, който се намира в една от двете платформи за съхранение в облака. Ще заредим файл от компютъра. От музиката, която сме заредили, ще искаме да ползваме само малка част. Ето как правим това. Маркираме частта, която искаме да запазим. От менюто Edit избираме командата Trim. Прослушваме получения отказ. В началото има малка част, която е останала от предишния музикален отказ. Можем да я изрежем, но по-добре ще бъде да изчистим като звук, но да запазим дължината на записа. Маркираме тази част и избираме от менюто Effects командата Silence. Прослушваме получения резултат, като размаркираме частта. Краят на нашия запис спира рязко, което не е добре. За да коригираме това, ще направим постепенно затихване на записа в края. За целта отиваме в края на записа с бутона End. Увеличаваме визуализацията на звуковата диаграма с бутона Zoom In. Маркираме частта, в която искаме записа да затихва. И от менюто Effects избираме Fade Out. Прослушваме получения резултат. Ако искате да споделите записа от платформата с друг в онлайн пространството, то трябва да си направите регистрация в нея. Това става, като посочите бутона Sign Up в горния десен ъгъл на екрана.
Отваря се прозорец, в който попълвате необходимите данни. И автоматично сте в профила си. Сега вече може да използвате бутона Share от лентата с инструменти в горния край на екрана. Появява се прозорец, в който трябва да въведете име на вашия запис. След това избирате бутона Share. Платформата генерира линк, който можете да изпратите. Получателят на линка може да чуе вашият запис, но не и да го свали. В менюто под вашия имейл имате команда My Audio, който ви дава достъп до вашите записи, които сте споделяли. Това бяха най-често използваните дейности при обработка на звук в платформата Sodaphonic. Има още няколко неща, които биха ви били полезни, но мисля, че ще можете и сами да откриете как се работи с тях.